Добър ден, аз съм Гинка, от България съм. Дойдох в Турция да ми направят естетична операция на очите. Направиха ми горно и долно. Много съм доволна. Много съм доволна от клиниката, много съм доволна от персонала, от доктора, която ми обърнаха много внимание, много хубаво да имаш тук едно хубаво уважение и една голяма красота, която мисля, че ще имам. За сега още съм с кунците, лепенките, обаче ще ви направя клип да ме видите лепенки без тия работи, които трябва. На чисто ще се покажа на вас. Който желае да ме потърси фейсбука ми, тиктока ми, да ми пише, аз ще дам адреса за Истанбул, за да може да дойдете да си направите тук естетичната операция. Всичко правят момичета, момчета и жени, и баби, и дядовци, които искат нещо красиво да имат в лицето си. Благодаря ви много. Чао!